Здравейте, приятели, върши ли в новият ми криминален канал. Днеска ще си говорим по една ужасяваща и грозна и такава тема за един ученик, който е на 13 години и е убил 9 деца и той се казва Коста. Той е от град Сърбия, от град Белград и училище, най-доброто училище, не знам как се казва, ама е най-доброто и учат френски език, което е хубаво и яко. Така, нека да започнем с видеото. Така, Коста е ученик в не знам си кой клас, ама мисля, че е седми, не знам. Така, сега ще ви кажа историята. Значи, той е търпял подигравки, всички са го обиждали, и как да кажа, псували се го, обиждали се го, казвали му са зубър, защото той е бил добър по математика и физика и всички са го наричали зубър и това не му харесва и той е казал на майка си и баща си да вземат някакви мерки, но те говорят за директора на училището и те не взимат мерки, както всяко училище, защото и аз съм бил така, ама да, и те не взимат мерки и са го тормозили пак на следващите две седмици или там е казал пак на директора и те са взели мерки и са го преместили в другия клас, но пак е минало една-две седмици, но пак са го тормозили, просто няма отърване и Коста е направил списък с деца, които да убие, така че не препоръчвам за деца под 18 години. И той пише на лист децата, в които да убие и ще го кача тук някъде в видеото списъка и е направил карта на училището, къде трябва да отиде и да, това ще го покажа и защото баща му го е учил да бъде такъв, го е учил как да стреля, нали, защото баща му е бил такъв войник, т.е. не войник, да, просто има разрешително за оръжие и с баща му са ходили заедно да стрелят нещо, не знам какво. И той така, Коста се е научил как да стреля и той е направил, нали, както ви казах, списък с децата, които трябва да убие, но едното от децата е момиче, се казва Вера, но тя е зачеркната, защото му е казала съжалявам, и колкото прочетох, тя е казала имаш хубаво яке и това беше, и той си го помисля за някакъв комплимент и той е зачеркнал от списъка и Коста й казал да ни идва на училище утре, но тя е отишла и казала на приятелите си и на следващия ден Коста
взима палалата, нали, от кутията, взима оръжията и взима бомба, нали, такава коктейл и да, пушка, оръжие, мисля, че и пистолет, не знам, мисля, че само пушка, ужас. И на следващия ден той тръгва към училище, гърми охраната 10 пъти, не 14 пъти беше, да, 14 пъти. След това влиза, убива две момичета, които са седяли на пейките. Едната се казва Ана, другата се казва, мисля, че се казваше, не забравих как се казваше, мисля, че се казваше някакси от сорта на Хрис или там някакси. И се е качил на етажа, където те имат история, застрелва госпожата и всички са били в паника, бягали са, някой ги е стрелял, но той ги е стрелял и всички са крещяли, викали, направо нямам думи, но родителите са ходили пред училището и те чакат, са молят децата да им са живи и здрави, да излезнат добре, но за жалост някои деца почиват и това е сериозно и след това той като ги е убил Коста е отишъл на двора на училището, звъннал на полицията на 1900 ли беше, не знам. Не, на 100-900 или 190, там не знам просто. И той е казал на от сорта на застреляха моите съученици, елате и ме арестувайте. И полицията е дошла, арестували са го и е влезнал в затвора. Това е цялата истина. Това е цялата история, но повече не знам, но имаше и още едно, и където, нали, се казали, че, нали, Ана, нали, чува този шум и е излезнала на двор училището и е тичала и след това, когато Коста я е застрелял и тя е казала обичам те, мамо, и нали, това е много гадно и е паднала и защото ми излезна в TikTok видео, където е в болница и след това е починала. Това е много гадно. Дано това то Коста да си получи заслуженото и да влезе в затвора поне за 30-70 години, просто през целия му живот. И да, това е видеото за днес. Надявам се да ви харесал и просто нямам да коментирам. Ви пожелавам хубави дни от остатъка на седмицата. Пазете се, не сънувайте кошмари и ще се видим в следващия път. Чао и до скоро виждане!